Здравейте на всички! Днес искам да разгърна малко повече темата за токсичните връзки. Ако вие сте там и ви интересува от страната на жертвата, това видео е за вас. Изгледайте го до край. Ще поговоря малко повече от психологична и терапевтична гледна точка, как се чувства самият човек, който е въвлечен в такъв тип връзка. Едно време не се говореше толкова много, сега е много популярно, защото едно време, когато връзките не работеха, примерно казва се или жената, или мъжа, той си е такъв, няма какво да направим, или примерно бурсук, не може да се промени, вече на толкова години, свикнали сме един с друг с тези взаимоотношения. Но сега в момента не е така, защото генерациите, които са, те постоянно търсят тази валидизация и под формата, на която те искат да бъдат чути, приети и валидизирани в техните чувства и в желанията и да могат да намират партньор, с когото всъщност да изграждат живота си. Когато това не се получава, всъщност как се въвлича процесът? Процесът в една токсична връзка. Другата страна, т.е. жертвата, както я наричаме, всъщност попада в една токсична среда, която в началото изобщо не осъзнава, защото тези индикатори, които след това се виждат във връзката, те изобщо не се показват. Насилникът показва най-добрата си страна, за да може да привлече жертвата на своя страна и да влезе в взаимоотношения. Независимо колко сте учили, независимо какво сте преминали, независимо дали работите със себе си, вие може да попаднете в такъв тип връзка. Никой няма гаранция, че това нещо няма да се случи и с вас. Много е трудно. Трудно е, когато в началото нещата са окей, нещата, може би, самият човек влечен във връзката вижда някакви минуси, но всеки си казва, да, това ще може да се промени, сигурно е най-вероятно, просто са някакви моменти, ние все още се напасваме и така нататък, но в течение на времето, след месеци, някои дори го осъзнават след години, те виждат тяхният разпад. Разпад, това значи психологически и физически разпад. Т.е. отделяне от семейство, отделяне от социална среда, постоянна апатия, умора, нежелание нищо да се прави, едно такова автоматично движение на ежедневието, което те преди не са имали. Т.е. те са правили нещата, които винаги са желали, но изведнъж започват едно автоматизиране, за да могат да удовлетворят желанията на човека, с когото са. Това, което е много трудно тук искам да отбележа, е дори и осъзнатостта да е на лице, дори самият индивид вече да е видял признаците на токсичност в неговата връзка, да не се чувства окей и да знае каква е причината, че причината не е самият той, е всъщност партньора, с когото е, но изключително трудно е раздялата. И защо е трудно? Защото всеки път, когато той подаде някакъв разговор под формата на раздяла, оттам насилникът се променя за много кратко време. Той показва отново тези прекрасни черти, които преди това е имал, за да може да привлече партньор си. И всъщност жертвата започва да се пита, дали наистина искам да се разделя, дали аз просто не си въобразявам, дали не живея в някаква илюзия. Тоест, неговото психично състояние е абсолютно нестабилно, защото той няма реална представа за нещата. Защото неговия свят е така обгърнат от света на този, който управлява токсичността във връзката, че той не може да види всъщност какво значи една нормална, естествена и валидизирана връзка. Тоест, човек да бъде обичан, да бъде приет, да бъде подкрепен така какъвто е и независимо в какви състояния изпада, защото ние не сме перфектни, никой не е перфектен, ние имаме трудни моменти и ние имаме много травми, които трябва да преработим и ние имаме много лоши дни, които искаме просто да изкрещим, да се махнем и да изчезнем някъде, но когато
това нещо ти е поставено от насилника винаги на първа линия, че ти си този агресор, че ти си този, който провокира всичко, че ти постоянно си в лошо настроение, че не можеш да си оправиш живота и си никой, в един даден момент жертвата започва да вярва на това. Тя не може да раздели всъщност реалността, а реалността е съвсем различна. Реалността е когато си с партньор, който наистина те уважава, партньор, който е цялостен, партньор, който наистина иска партньор до себе си, не просто прислужник до себе си, който да го обслужва, да гледа децата му, да готви, да чисти и така нататък. Той разбира чувствата и емоциите, той разбира фазите, през които този партньор минава и го подкрепя. Независимо какво се случва, независимо какви идеи има за самоутвърждаване. И именно поради тази причина разделата е изключително трудна. Трудна е, защото когато ние тръгнем да се разделяме с тази токсичност, всъщност не знаеме кои сме ние. Толкова нашата личност се е раздробила на части, че ние започваме да вярваме, че сме неспособни, да вярваме, че не можем, да вярваме, че всъщност ние няма как сами да се оправим в този живот. Затова е изключително важно в този момент да потърсите помощ, дали ще е психологическа, терапевтична, също така да се обкръжите от хора, които наистина ви обичат и наистина виждат какви сте вие. За да можете да преминете през това, което чувствате и за да можете да преминете през това, което сте решили, всъщност да застанете ясно и точно зад вашето решение и просто да излекувате себе си. Аз станах емоционална на края на предишното видео, защото наистина емпатите много често бъдат, ако те наистина имат някакви вътрешни травми, които са от миналото, в детството, които са се появили под формата на неглижиране, всъщност емпата, той така компенсира неговата неглижираност, когато помага на другите. И по този начин попада в много токсични връзки. Не могат да не са само партньорски взаимоотношения, може да са и приятелски взаимоотношения, защото той е там. Той е там винаги, независимо какво се случва с неговия приятел, колега, партньор и така нататък. Той е винаги там. Той винаги ще седне, ще изслуша, ще помогне, ще намери решение на въпросите, на отговорите. Абсолютно ще го подкрепи, ще го прегърне, което е всъщност най-голямата ценност, която един емпат може да предаде. И той попада точно в такива токсични връзки, защото хората понякога са изключително неблагодарни. Те смятат, че всеки трябва да ги изслуша, всеки трябва да ги види и всеки трябва да ги оцени. Но те какво дават, това няма абсолютно никакво значение. Ако ви интересува темата за емпатите, пишете ми повече. Ще го разгърна малко повече. До скоро.